Сати Данци Мерли към читалище Кирил Маджаров 1866 град Смолян. Клубът се ръководи от Стефка Барбудова. Мерли са участници в 12-ти национален събор на международното творчество Копривщица 2022 година, откъдето имат златен медал и грамота. Клубът се включва и в благотворителни инициативи. Те ще танцуват за вас родопска китка, сформата Тодорово и Сукано Фуро и Петро Валянке. Аплодисменти за тях! Thank you.
концьорите от Горна Малина. Аплодисменти за танцова формация Шерения Горна Малина с ръководител Светанка Петкова. Ще танцуват учители, ученици, родители и приятели на Средно училище Христо Ботев Горна Малина. Ще видите горномалинско върнато хоро и костенско хоро.